да станат тинейджери, да станат на определена възраст. И Господи, Ти ги благослови, като ги удоми със сабра да бъдат семейство. Но семейство човек не може да бъде, докато няма деца. Ето затова децата укрепват семействата. Господи, благодарим Ти, че Ти показа милост върху дома на моя брат. Отче, за това, в знак на това Ти си ги благословил. Господи, благославяме Давид. С този рожден ден да порасне в Твоята подкрепа, в Твоето присъствие. Името Давид, което е Боже мой възлюбеният цар. Господи, татко да върши делата на Давид. О, Господи, да има вярата на Давид, да има смело сърце, което Боже чрез него да повярват много души. Отче, аз Те благодаря и за Сабра, която днес има рожден ден. Благославя я и всички ние в този час, Господи, се молим в славното име на Исус Христос и казваме, бъдете благословени в името на Отца, Сина и Святия Божий Дух. Амин. Нека да вземем местата си. Айде, нека седнем. Винаги те, а му
Иисуса, нема Иисуса. Нека закажи всеки, нема сила тук. Yeah.
О Елиане с 20 лева, Бог да го благослови. И Саният Шила 60 лева, нека Бог да я благослови. О Каленче с 30 лева, нека Бог да го благослови. О Шабано Миремаса 40 лева, нека Бог да го благослови. И Зинка Пиромеса, один коса, 50 лева, Бог да я благослови. Васкос, Пиромнаса, 40 лева, 70 лева, Бог да я благослови. От Варна, нека Бог да го благослови. 100 лева дело Бодос, нека Бог да го благослови. И Шейла от Бекаса, 30 лева. И Зоя, 20. А Селеса, нека Бог да ги благослови. 50 лева чело пинаски чай Маруша. Нека Бог да я благослови. Опинасо Мигеласа. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева. Нека Бог да ги благослови. И Димитрина и пастурка, 20 лева, от Епеса. О Жугули, 15 лева. О Рамадан, 15 лева. О Генчос, 20 лева. О Алис, о Кутако, 10 лева. О Байрам, о Рубиаса, 20, нека Бог да ги благослови. О Бахос, 20 лева. О Петюс, о Пхалпер, у нас от 40 лев, пастор. О Исей, 80 лева, пер, у нас от. О Салис, Моджа, утро, 20 лева. О Гърла, 15 лева. И Джемила, 20 лева. Яйша, 15 лева. Яджир, 30 лева. Одинкос, 10 лева. Омишка, 10 лева. Аселес, 20 лева. Оджокос, 10 лева. Зека, 20 лева. Оданчо Солидеранса, 40 лева. Еленча, 20 лева. Оникис, 20 лева. Осенис, 10 лева. Обожес, 20 лева. Омеме, 20 лева. Японка, 20 лева. Оманчос, 20 лева, Перумнасо. Омошок, 20 лева. И Златка, 30 лева. Оисмин, 20 лева. Поемус, 60 лева. Не трябва си ней. О, кяри, гадиша! 100 лева чила, лато джеш, опелес. Са 100 лева. 200 лева. 200 лева.
чопар. От чопар 20 лева. Okay. Sogra, sogra. Neka pogeči dupena. Aleluja. Za ne sa devleske zivate zavodki. Педеселева дело от тука, от дела са. И дандарка 20 лева. И стоянка 10 лева. И мелек 20 лева. О, великост 20 лева. И гадже 40 лева. Али деде он лев. О, мора то ми ремаса 20 лева. О, меко со кая са 20 лева. И паска 10 лева. О, какас? 10. О, гуду спавам штета и костуми. Роботи? И мене вер 30 лева. Окалов 20, 40, 60, 80, 100, 120, 130 лева дело окалов. Ова не паса. Нека Бог да ги благослови. И тепко 80 лева дело перомеса. Нека Бог да ги благослови. И гаджи 50 лева. Сабри. 50 лева и нуша. Седемдесет лева и мунда. Нека Бог да ги благослови. Опетил со ги часа 50 лева. И ганча 50 лева. И мирен еромета. И лугуна 30 лева. Аре! О, аз съм пером, аз съм 20 лева. Кори, а не го милиски. И стана 10 лева. О, Марине са ме лопатрови. Каде си като си върли? Двайси. Четириси. Пидесе. Шеисе. Семдесе. Сто. Сто и двайс. Сто и четириси. 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300 лева, 300 лева, омарим педиаса педадеса. Нека Бог да ги благословите, а телесна покаяние. Колко ли кера, колко ли?
20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева чела и 100 капиро веса. Нека Бог да ги благослови. Дай си лева дела и дока. Двайси, четириси, триси, четириси, пидесе, шеисе лева дела, овелто са и Мария. Нека Бог да ги благослови. Гербей си ми, о, дюня да, не о,
Oh,
Thank you.
Thank you.
Doktordan doktora ben çok